И здравейте, приятели в моя канал, където днес в този видеоклип ще видите отбора на ето ще видите отбора ето на този пичака. Ето Man City се казва. Сега ще проверим хора в FC Mobile. EA Sports. It's in the game. Може и другите да напишат в онзи шорт вашето име под коментарите и така и вие ще се видите долу в моя видео. Нещо изкара. Има проблем. Да видим сега. Така ли беше някакъв друг? Май... Това не е той, мисля, че това не е той. Братко, това не знам. Честно, хора... Чакайте. Дали хора, вижда, че това е той. За кой той Ева, братле, имаш много добър отбор. Не знам дали е неговия, той в онзи шорт ще напише и ще му пратя хора покана, за да може в някоите видеа да играем срещу него. Абе. Ето. Отбор му е наистина силен. Ходиме с едно оверал. Ева, братле, ако това е твой отбор, Ева, напиши в коментарите дали е твой отбор. Така, ето първа част от първия отбор. Напишете вашия отбор в онзи шорт, където го качих. От коментарите напишете вашето име в FIFA и ще се видите отбора в моя видео. Това беше от мен. И чао!